от много години. Петър Василев! Уважаеми приятели, битката! Кой ще отиде на финал? Феновете, китката, не ви чувам! Лозан Тотев, Петър Василев! Ица от Хет вече извоюва място на финала. Кой от двамата, Лозан Тотев или Петър Василев? Стартни за двамата пилоти! Какво? Уважаеми приятели, с 11-0-11 напред побеждава Петър Василев с Volkswagen Golf!